покаяние. Ваше благословенство, обичи в Господа, братя и сестри. В днешния съботен ден чухме евангелското четиво, където думите на нашия Спасител: не съм дошъл да призова праведници и грешници към покаяние, отекват дълбоко в сърцата и душите на всички нас, които вече повече от 2 недели вървим бодро по пътят на Светата Четиридесетница, на Душеспасителен и Великият пост, да можем да стигнем до Всеблагият и изпълнен с много благодат, милост и любов пристан в подножието на нозете на разпъдя се заради греховете на всички човеци Спасител Иисус Христос. Днешният съботен ден думите на Свещеното Писание извикват от нас да надникнем дълбоко в най-скритите, съкровенни, интимни кътчета на нашата душа. Да можем да извадим из дълбините и всичко това, което врагът на човешкото спасение, дяволът, е посял, да го умием в сълзи на покаяние, да изповядаме нашите волни и неволни грехове, да получим опрощение и велико спасение в таинството Евхаристия, приобщавайки се с тялото и кръвта Христови. Нашия Спасител, преди да се възнесе на небесата, ни е оставил тези благодатни дарове на нашето спасение, като Светата Евхаристия, установена на Тайната вечеря, като заръчал на светите Христови ученици и апостоли, а и чрез тях на нас, чрез апостолската приемственост, свещенослужителите, да извършваме благодарение в спомен на нашия Спасител Господ Иисус Христос. Всички ние, заставайки пред Светия престол, пренасяме вашите молитви Богу като най-съвършен дар, който да принесем от чисти сърца и души Богу. А Той да отнесе на всички нас своето тяло и кръв, да причастявайки се, приобщавайки се, ставайки съпричастни с Христос, приемайки Христос в себе си, ние да бъдем благодатно озарени от Неговата благодат и милост. Да очистим и да напълним душите си, напоим с онази роса на Божията благодат, да вървим още по-бодро и неотклонно по пътя на нашето спасение. В утрешния ден Светата Православна църква е посветила третата неделя от Душеспасителен Велик пост на преклонение на кръста Христов, неделя кръстопоклонна, когато всички ние трябва да се преклоним преди всичко с колената на сърцата си пред онова свещено дърво, на което нашия Спасител прикова своите честни ръце и свои нозе и разпъвайки го на кръста, той разпели своите ръце да влезе в тях, в своите обятия. Всички онези, които с покаяние го призовават в молитва. Прегръщайки целият свят, той се пренесе в жертва за очистване на всички човешки грехове. Спасителят доброволно пострада на кръста, проводен от великата, безпределна и неизмерима любов на Бог Отец, който изпрати своят народен син, а всеки, който повярва в Него, да не погине, а да има живот вечен. Затова и в средата на Душеспасителен пост църквата ни дава възможност да поспрем под сянката на животворящото дърво, честният кръст Христов. Да можем да отдъхнем от тази сянка, да почерпим
духовни сили, да извървим до края безбедно и благодатно освенени по сянката на Светия Кръст, Светата Четиридесетица и успешно да се приобщим с тайните Христови и влезем в радостта на празника на празниците и тържеството от тържествата, Възкресение Христово. Кръстът Христов е символ и знак, който съпровожда всеки един християнин от момента, в който прекрачва прага на църквата в таинството кръщение, до последният миг и час, когато всички ние се отиваме от този свят и за да се срещнем с Христа и Исуса, нашия Господ. Кръста църквата възпява като пазител на цялата Вселена. Кръста се възпява като красота на църквата. Кръста се възпява като слава за ангелите и поражение и рана за демоните. Кръстът ни съпровожда от момента, в който ние станем от сън, измолвайки от Бога, Бог да благослови делата и стъпките през деня на ръцете ни, за да можем ние да изпълняваме всички наши обязаности в нашето съвремие с благодатното осенение на Кръста Христов, който е щит и оръжие, който е неизменен залог за Божията закрила. Кръста ние изобразяваме в името на триединия Бог, Отец, Син и Дух Свети, да прославяйки безначалният и триединен Бог, ние да призовем Божията подкрепа, Божията силна и крепка десница, която да ни укриля в дните на нашия живот. Затова и Свята Църква поставя в неделния ден, третата неделя от Великият и Душеспасителен пост, кръстът на първо място, за да можем всички ние, носейки своят кръст, да получим преди всичко прощение на греховете, Божия закрила, Божия любов и неизмерима милост. Аз отечески вседушевно честита празникът на всички вас в днешният ден, в който сме се събрали, да благодатно укрилени и обединени под покровът на преподобния наш отец Йоан Рилски чудотворец, който е покровител, небесен ангел на Българската ни православна църковна община тук в Люксембург, където всички вие се трудите далеч от своята родина, но благодатно осенени от покрова и благословът на преподобният закрилник на българския народ Йоан Рилски чудотворец. Искам да пожелая на вас крепко здраве, Божия духовно, да не унивате, а да имате още повече, преди всичко в себе си, дързновение, страх Божий, трепет и любов към Църквата Христова. Знаете, че Българската православна църква в своята грижа не ви е забравила, не ви е оставила, а ви е дала най-яркият светец, покровител на българския народ, като име на църковната ни община. Преподобният Йоан Рилски чудотворец, който бди и закриля всеки един от вас. Стига вие да го призовете в молитва с вяра, от да обедите на душата и сърцето си, а той невидимо, но осезателно ще се притече на помощ на всеки един от нас, да ни утеши в скърбите, да ни насърчи в нашия житейски път, а радостите ни да бъдат още по-големи. Дързайте, имайте всякога в себе си вяра в Бога, помнете преди всичко нашата история, не забравяйте нашия език и знайте, че Бог обича онези, които Него обичат, още повече. Защото знаем, че Бог не е оставил птиците небесни, които нито сеят, нито жънат, но не ги е оставил без покрив, без послон, без храна. А колко повече днес на Божието творение, ние, които сме призвани да бъдем съработници, домоуправители на творението тук на земята, Бог не ще ни забрави. Призовавам на вас Божието благословение и нека Божията любов и милост да бъде на всички вас сега и вовеки. Амин.
благодатно осенени от Кръста Христов.